и ми пращаше по един плод. И този плод аз не го изяждах. До последния си тон го криех. Те се чудеха. Вместо да ида в стаята будуар, аз хода по кишетата да си търся ябълката. И те се чудеха. Магии, каза, прави. Магии, виж как се пъха в кишетата. Нещо плюили там, какво прави. Така ми казва. А вие си търсите ябълка от учител? А аз си търся ябълка. И той учител ви е помагал много в такъв случай? Много. Вие знаете ли какво нещо е сцената? На 2000 души. В Париж съм пяла в Гомон палас на 6000. Вижте какво. Никаква инжекция, никакви питиета не може да се сравнат с онова психическо състояние на артиста, когато се намира зад кулисите и всеки момент трябва да излезе на тая сцена. Защото публиката праща много силни мисли. И учителя ме учеше как да използвам и как да се ограждам от техните отрицателни мисли. Много съвети ми е давал учител. Аз даже всичко не съм записала, защото има си неща, които не ми беше позволено всичко да запиша. По отношение на съветите? Да. И това е. Сега, и накрая Золотович изпълни арията на... В той състояние с инжекция я дигнаха. Намазаха и пак очите, направяха и грима, и скара. А ще ти кажа за друга колега. И тя, значи, успя да изкара. И след това какво става с нея? Разболя ли се или? Тази Елисавета Йович Ковачевска. Тя пък пада от висока стълба. Аз, например, когато в Дом Паскуали, трябва да се кача на балкона и там да пее. Аз карах най-дебелия работник, който те правят балкона с така, завива. Качи се, викам сега, първо ти и друсни са. Тогава ще се кача. Не си кай глупава. Защото такова място пада тя и си наравнява гръбначния стълб и е лежала гипсирана с разхлачени крака на една машина с месеци. В Лоенгрин, също от Вагнер, не сме само тъй поравно на сцената. Когато в Риголето 6 представления ми дадаха едно след друго, платени. След дебюта. Много харесаха дебюта. И аз нямам право да изменя мизансцена, който е установен. Защото ние репетираме на сцената не с килими. После постилат един плюш, златист. И закриват написаното с Тибишир. В Фиделио главният диригент написва с Тибишир. Мъжкия хор, всеки един от тях къде да застане, като излиза от затвора, от карцера. В
Там е тъмно. Най-хубавата сцена в Фиделио е тази. Всеки един хорист е артист, солист. Най-хубавата сцена в Фиделио, заради която опера Фиделио туря всичките опери в джоба си. Всичко това се пише върху дъските с тибишир. И аз искам да направя крачка към Херцога, който беше Каренин. Нещо ме дърпа, шлейфа ми се дърпа. А те турели един такъв висок перон, на който се закачил моя шлейф. И аз трябва да изминам моят мизансцен. Той веднага разбра, защото в този момент пее, а очите ми са облещени срещу него, че не мога да направя още една крачка. Веднага дойде зад мене, ритна. Да. Ритна Шлейфа. и се освободих. А тези моменти във време на изпълнение са много силни. А иначе в живота да се случи това не е нещо, кой знае какво. Но това може даже да те провали. Защо казвате, че това е най-голямата сцена в Фиделио? Най-велика, най-хубава. Защото първият тенор избират едно по-дребно момче. Залюлява се, като излиза от карцера, защото било е на тъмно и си застава на рисуваното място. И изпява: "О, слънчев лъч!" След него втори. И целият хор, мъжки затвор, излизат от карцера. Най-хубави изпълнения. Даде Господ никога да не се връщам на тая слава. Всички ми завиждаха. Ако прочетете писмата на тия ученички, как жадуват и ми завиждат, че съм на сцената, аз просто ги съжалявам. Сцената е много горчива. Сцената е място в дълбок океан, в който те фърлят без спасителен пояс. Никой не може вече да ти помогне, освен Бог. И човек може да изпълнява една чужда вече роля на тая сцена, влиза всецяло в чужд персонаж, но придружен с съвършена музика.
и голямо изкуство. Казахме си. Да. Да се оправят тия работи, за които днеска говорихме във връзка с братските печатания. Ако не се оправят, толкова години го търпях, ще си го изтърпа. Сега, аз мятам, че ще се оправят. Защо ще се оправят? Първо, аз съм се заела. Аз се заех с тази работа. Първо, аз се заех с тази работа. Сега, от мен каквото трябва, аз ще направя. Нали? Но понеже сега движа друга работа. Когато дойде време да почна да се занимавам с всичко това, което аз записах, аз ще дойда, ще взема материала. Този вашия творчески път, материала за творческия ви път. Това ще бъде първият етап. Вторият етап, онова, което вие сте написали, ще бъде преписано на пишуща машина. И третия етап ще бъдат взети песните, преписани песните и да бъдат включени. Но това е един много труден етап и аз искам да го изпипаме както трябва. Аз поемам ангажимент пред вас. Аз, когато поема един ангажимент, го върша. А вие имате ли нещо общо с печатанията на Милка? Нямам нищо общо с... Тя си има средства. Сега, вижте какво. Тя си е напечатала на пишущата машина и го дала да се напечати на циклостия. Там, в Бургас. Тя си има свой начин да си го... Но и тя много обича учителя. Да понеже и вие много обичате учителя, трябва да... Сега, аз изпратих днеска писмата, вашето писмо изпратих и моето писмо, нали? Писах ви, ако иска да дойде да работи с вас, аз не ви преча. Да. В името на учителя. Аз изобщо няма да й преча. Но тя, ако иска да дойде при мене, аз ще й кажа какво съм направил и какво искам. Но при положение, че тя не иска да дойде при мене, тя е свободна да дойде при вас. Значи, нейният път е отворен, аз няма да се бъркам. Нито на вас, нито на нея. Изобщо няма да се бъркам. Тя е много възторжена към учителя. Да. И предава това и на детето. Хубаво. Сега, значи на този етап се разбрахме така, че аз няма да й преча да идва тук при вас, нито да й се бъркам на вашата работа, защото аз не съм музикант. И второ, не желая да се бъркам, да може да свършите работа. При положение, че тя желая да чуе моят съвет какво аз искам, аз ще го кажа, но при положение, че тя не желае, що не се знае какво иска и какво не иска. Вие знаете какво аз искам. Аз искам тя да препише песните, да ги подготви, за да може да се прибавят за печат. Това е техническата част. Ако тя не иска да я свърши, аз ще си намеря друг, който да я свърши. Но нека тя да мине първо тя. Ако тя се справи, добре. Ако тя не желая, не се справи, имаме друг. Кой ще бъде? Петър Ганев. Или Благи. Ще бъде някой. Да, Благи. Може. Аз даже той като звънна вчера, викам, так му говорехме и за вас. Да. Но сега, той си има... Той си има проблеми с деца. Ако не, той ще бъде Петър Ганев. Аз съм говорил. И той ми каза следното. Казва, при положение, че Милка не дойде и не желая, аз съм готов да дойда да работя. Значи аз съм говорил и съм осигурил резерва, дубльор. При положение, че тя не дойде и не желае, ще дойде Петър Ганев. Значи той е съгласен, но той сега изчаква аз да мина този етап, изчаква да дойде Милка, нали, ако иска тя да работи, но тя при положение, че не желае, не иска да дойде, нали, тогава ще го викнем него, той ще дойде. Значи има резервен вариант. Да. Има резервен вариант. Сега, неговия баща, Пеню Ганев, той, като умреше някой на изгрева, все той отиваше да ги мие, да ги облича и той облечи изми брат Христо. Но това е много трудна работа, не всеки се ма накара и аз да мия.
ще дадеш една пахарка с вода и оцет, ти ще миеш отзад, аз ще мия отпред и той на много умрели измиваш и обличаш. Така че аз с всички съм в хармония и нямам никакво лошо чувство към никого. Напротив, щом чуя за наши хора, готова съм и двете ръце да тура в огъня за тях. Макар, че човешкият свят е такъв, че напоставят на такива изпити, че някой път правим и грешки. Да, това е така. Ние не трябва да бъдем, да се съдим един други. Има кой да ни съди. Ние трябва само да си помагаме. Да. Не да се използваме. Учителят с огнени букви съм го записала. Защото аз най-напред започнах да вада от беседите. Закон е, 2 точки, вада. Помнете, 2 точки, вада. Не забравяйте, 2 точки, вада. И получах големи материали. Във всяка беседа има такива места. А те са отгоре дадени. Да. И имам много такива, мога да ги препиша сега и се получава голяма книга. Сега, за днеска по този въпрос толкова. Да. Сега, аз имам едно предложение към вас, а то е следното. Понеже аз от 2 месеца работиме върху едно издание, в което ще дадем молитвите на учителя. Молитвите на учителя, които ние сме ги взели от оригинал. Тоест, аз преди 25 години преснех едно тефтерче на учителя с оригиналните молитви. Това тефтерче аз го върнах, то не е при мене. Не е при мен, но аз го преснех. Аз знам друго, че преди да си намини учителя е изгорил. Знам, в Марчаево е изгорил много неща. Да, те не са достойни. Да. Знам този случай с Йорданка Жекова. Учителя е викнал да му предаде. Тя казва, учител, имам праде, там отишла да се занимава с други работи. Учителя се ядосал, че няма кой да не са достойни. Да. Сега, въпросът е следният. Аз понеже го имам преснето, това тефтерче. Да. Те са 15-20 оригинални молитви. Да. Защото в разстояние на 30-40 години те се променят молитвите. Всеки преписва, записва, знаете как те се променят. И може да се измени. И в момента са много изменени. И ние искаме... Например, аз имам съборите 1909, 1910, 1911. Всяка година тук правя събор. Всяка година. Тази година, миналата година правих 10-та година. По-миналата правих 11-та година. И идват някои. Ама каквото пише там, нищо не изменям. Изпълнявам цялото битие. И слагам и трапеза на обед. Като за всеки ден не е 3 дена, както правят те, а 7 дена. Битието има 7 дена. За всеки ден изпълнявам 1 ден от битието. И тези молитвата на триединния Бог е дадена
в Търново, във време на събора. Там е имало една стая, наречена молелна. В тая стая учителя ги е пращал по двама да влизат. Никакво готвене не е имало. Той е поръчвал по двама да за събора какво да купат. Еди колко килограма лешници, еди колко бадеми, еди колко орехи, еди колко мед, захар, круши, ябълки, дини, пъпиши, грозди, сливи. Всичкото е натрупано върху една маса. И когато доди да се консумира, всеки си взима само две неща. И хляб, разбира се. Две неща и по двама влизат в молелната с храната, за да я осветят и прочитат една молитва върху храната и излизат отвън да я консумират. Граблашев е записал всичко по поръка на учителя. Тие събори аз ги имам и ги правехме тука. Не само това, но учителя поръчваше тогава да донесат и вино. И домашен хляб в пита. И тогава той един по един ги е викал по име да додат при него, отчупва от хляба, му подава и казва: приеми тялото Христово. И в чашка малка налива от виното и с ръката си им подава, със специално благословение. Ние го правехме тук. Имам нарисувано 1910 година масата е послана с 5 ленти копринени, оранжева, жълта, синя, розова, зелена и т.н. нататък. И имам ги и тия ленти и ги постилам. И когато се изправят да кажат молитва, всеки фаща края на тази лента. И се получава голямо присъствие на висши същества, най-вече на учители. И друго е правя. Казва ли тъй, всеки кой каквато дума има в мозъка си, в съзнанието си, да напише на едно лище и да го сгъне. И пише: Пеню Киров, най-стария брат, е писал Господ. Тодор Стоименов е написал Правда и т.н. И ги обърква учителя. И ги кара всеки да дръпне по едно. Магистрални работи е вършил учителя в тия събори. И това трае месец, цялата година. То такова благословение получава човек. Ами за през
безпределните векове е това благословение. Не е само един живот. Велики сили слизат отгоре. Сега, вие имате ли първите събори? 9, 3 и 4 и 5? Нямам. И аз ги нямам. Аз ги имам също 9. Да. Някои стари сестри или братя може да ги имат. Сега, връщам се към въпроса. Сега, моята идея е следната. Ние работиме една работна група от 3 човека. Аз, Мария Арсова, вие я познавате, и Весела Маркова. Тя е от София. Тук тя от дъщеря на ръководителя от Айтос. Върху какво? Първо извадихме в разстояние на няколко месеца, ползвахме материали от различни приятели, мисли на учителя за молитвата. И сме извадили така 10 страници най-хубавите мисли на учителя за молитвата. Това е първо. Второ, ще бъдат дадени молитвите на учителя, така както аз съм ги преснял преди 30 години. Добре, че съм ги Като отделно произведение. Да, значи първата част ще бъде мисли на учителя за молитвата, втората част ще бъдат всички молитви, които ние ги имаме като оригинал, за да бъдат дадени. Защо? Защото вече са много променени, всеки си ги преписва, добавя нещо и така нататък. Стават промени. А те трябва точно да бъдат. И по-нататък решихме да сложиме формули. Формули от учителя. И сега има много формули. Има няколко издания с формули. Аз и също има. Обаче, на това тефтерче, което аз съм преснел на учителя и на Савка, се оказа, че там има формули от учителя. От има. И ние решихме да прибавиме от тези формули. Да. И вчера, завчера, когато вие ми показахте тези тефтерчета, 4 тефтерчета на Савка, да. И на мен веднага ми хрумна в главата следното. Аз имам следното предложение. Вие също ще бъдете включени в тая работна група. Нали, вашето име ще бъде там, че вие сте запазили тия тефтерчета и вие предоставяте този материал. И аз имам следното предложение. Вие да ми дадете тези тефтерчета, аз за 3 дена ще ги преснема и ще ви ги върна. За уверение на това, нали, да не би евентуално нещо да стане, ето аз ще си остава паспорт. Да, нали? Така по-спокойно. Да бъдете спокойни. Аз пълно доверие имам във Сега, вас. аз не искам да ви изваждам от равновесие. Ето ми паспорта, магнитофон остава тук и така нататък. Защо? Аз искам да ги преснема и веднага ще ви ги върна. Днеска е вторник, днеска е вторник, аз утре среда съм цял ден на работа, четвъртък, значи аз и петък и събота ще ги преснема. И събота вечерта аз ще дойда да ви ги дам. Събота вечерта. Да. Тоест аз ще ги държа 4 дена, защото аз тук не ги преснемам. Аз ги преснемам в Своге, аз имам вила. И моята апаратура е там. Това, което аз преснех от вас. А вилата къде е? В Своге. Аз там работих. В Своге. Аз там работих 15 години и си направих вила. И сега, там ми е на мен апаратурата. И сега, онова, което аз преснех на вас и ви показах, там аз го преснех. След това аз го връщах тук да го промивам, той е много трудна работа. Но аз искам да ми дадете, за да може да включим този хубав материал. Сега, онова, което е написано като изпите на Савка, ние няма да го поместваме. Само става въпрос в тези формули на учител и така нататък. Тоест, аз имам желание да ви включим в тази работа. Там ще се пише, че Седана Лиляна Табакова тези неща са дадени от Савка, тя ги е съхранявала и тя ни предоставя този материал. Тоест, аз ще ги преснема и ви ги връщам. Ето, паспорта ще остане, значи в събота вечерта аз ще донеса нещата. За да може да свършим една работа. Освен това, аз видях тези писма между брат Христо и Михаил. Искам да ми гледате да ги преснемем и тех, за да се запазят, защото всичко случва. И има там няколко писма между Мария Тодорова и брат Христо. Също ще ми гледате да ги преснема и аз ще ги върна. Аз няма да задържа нищо, защо? Защото брат Христо горе наблюдава и пази и съхранява.
учителя наблюдава и Господ наблюдава. Аз с вас работя много честно, почтено и не желая в моите действия да направя нещо, което да ви изведа от равновесие. Никакъв случай. Ама разбира се, ние всички сме на Ние сме на фронта. такова място поставени, за да работим за Бога. И това аз цяла нощ съм мислила за тази работа. Нали? И ще стане много добре, защото те са много малко формули, онези, а тук са доста и ще стане едно много хубаво издание. Отпред ще има една снимка на учителя как се моли. Аз я имам тази снимка. Следващия път ще ви я донеса да ви я покажа. Той е затворил така с очи и се моли, ние ще я сложим отпред. И има една друга снимка учителя как се затворил с очите и се моли. Той ще има две снимки. И след това ние може би ще сложим едно от неговите молитви, които аз имам ръкопис на учителя, молитвата, ще я преснимаме да се види неговият почерк. И ще направи едно издание, което ще го направим на ксерос, не печатно, така както Милка го е направила, нали? Ще бъде подвързано така. И тези авторите, които вътре сътрудниците, взимат участие, това ще бъде Цанка Хекимова. Цанка Екимова. Цанка, тя си замина. Ама ние ползвахме нейния материал. Цанка, помниш ли е Цанка? На брат Борис, жена, сестра му. Цанка. Не си спомниш. На Борис Николов, сестра му. Цанка, спомните ли си? Цанка Хекимова. Цанка, сестра му. Как да ни е Понеже ние ползвахме нейния материал за молитвите, ще бъде включено нейното име. Ме разбира се. Макар че си е заминала. След това Мария Арсова, понеже също Пола, Весела и Вергили, и материала, който сме получили от това е със съдействието на Цветана Табакова. Значи вашето име ще бъде, защото вие ни предоставяте този материал. Тоест и вие участвате в тази работа. И това ще стане некъде, ще излезе това нещо месец април. И ще имате специален. А не на официален печат. Не на официален, защото не е редно и не е правилно това нещо да се пуска. Те са много свещени неща. А това ще бъде направено на някъде в 50 до 100 броя. И как ще се разпространява? Така, ние познаваме хората и всеки ще си го получи. И ще си го плаща. Ще си го плати, вие няма да платите нищо, всеки ще си получи. Да си го има. Да си го има. Ама това е много необходимо. Защото първо хората не знаят молитвите, не знаят формулите и всичко се променя. Да видите, ние имаме в разстояние на 25 години, през 4-5 години те пишат молитвите. Всичко е грешно и погрешно. Защото всеки си го пише. Пример, аз като диктувах молитвите, аз без да искам, казвах погрешно. Тъй. Аз гледам, тя не пише, тъй. Да. Казвам, чакай, грешка. То е дадено от духа. Да. И не трябва да се... Духа с голямото да. Да. Мен така ми каза учител. При тебе като додат духове, бяха дошли от братския съвет. Че така да ни изпееш нещо. Аз не им изпях. Учителя каза, когато духът с голямото да доди в тебе и ти каже да пееш, тогава ще пееш. А такива духчета, които идват, няма да я удовлетворяват желанието. Не. Да. Значи, аз имам във всички ъгълчета мнението на учителя и гледам да се придържам към него. Това, което имате, е много голям безценен материал. Да. Значи, вие сте съгласни с мене, ето, заповядайте, това е моят паспорт, за да бъдете... Сега, не тетрадките, искат и тефтерчета. Да ги преснема. Да. Защото ако не бех преснел това тефтерче преди 30 години, нямаше да го имам. Сега, там накрая, в четвъртото тефтерче, ама чакай сега, четвъртото тефтерче не мога да го дам. Защо не може да го дадете? Защото има разговора между Бог, Отец и Учител. Сега,
има нещо друго. Дайте аз ще го преснеме, пак ние това няма да го поместиме. Въпросът да го заснеме, да го имаме като документ. Пак няма да го пускаме. Аз от него искам да Аз съм композирала и го пее като ария. Бог Отец говори на учителя. Ето, ето, ето. Аз съм пред тебе. Така почвам. Да. Сега, А учителя отговаря на Бог Отец. Пак съм го композирала и пея молитвата на учителя. Учителя каза, защо не ви съчурават молитвите? Защото вие казвате, Господи, няма такова нещо. Ще се обърнеш към Господа най-малко с няколко имена. Господи, Отче, Боже, наш. Ето, Господи, Отче, Боже. 3. А те са повече от 12. Аз ги имам всичките. Имената на Бога. Да. Сега, ние такива свещени работи няма да поместваме в това нещо, но в момента да го преснееме и в събота го имат. В събота имат. Няма да се направи никакво нарушение. Никакво нарушение. Такива неща свещени не могат Добре, да се... вие се обувате с една голяма отговорност. Аз поемам да не бе на нечисти духове да давате. Няма, бъдете спокойни. Нечистотата си е нечистота. Не всяка душа е достойна да получават тия свещени неща. И ако вие нарушите, може да ви турят плащани. Аз отговарям. Аз поемам отговорност. Защо? Защото аз трябва да осигуря съхранението им, запазването за следващите поколения. А между другото и тази работа ще свършим. Аз няма да пускам тези свещени неща, само ще избера, ще прегледам какъв е материал, ще изберем някои формули и така нататък. Хем ще ви включим в тази работа, хем ще преснеем и ще съхраниме, тефтерчета ще бъдат пак при вас. Ето на сестра Савка. Учителя е работил върху духът на майка си чрез нея и дали е големи изпити. Тие свидетелства аз ги пея сега. Вярваш ли в мене? Твоя Бог, който ти говори сега, аз ги пея. И с акомпанимента съм ги направил. Сега. Тия свидетелства, тя отговаря, вярвам, но той после по-надолу казва, внимавай да ни кажеш някоя заблудена мисъл, защото ще бъдеш повинена, извикана на смърт. И по-нататък пише, учителя ми взети в терчетата, защото аз не оправдах това благо. Учителя ги взе и изгори, накъса своите портрети и пред нея ги изгори. Ами че това не е проста работа, бе. Има го вътре. Не е проста работа. Знам, че е много сложно и много отговорно за мене. Нали? Много. Аз поемам отговорността. Моята цел е да съхраним, да запазим,
Но на този етап ние трябва да дадем нещо, което е точно. И ще се дава поименно на хората. Ние ще го направим най-много на 100 екземпляра. Повече няма да го направим. На 100 екземпляра. Ние няма да го поместим на печат да се продава. Дава се на определени хора, нали, които работиме с тях и така нататък. За да може да имат най-точното. Най-точното. По този начин ние ще запазиме и оригиналите. Ще запазиме и оригиналите. Това е единствения начин. Защото вижте сега, към някои аз съм резервирана. Например, Мария Аршова. Тя доди у дома в моята барака и каза тъй: запознайте ме с двамата братя Янкови, един вид като гаранти да бъдем. Моля ви се. Добре, каза брат Рищо. Ела утре в 6 часа на еди коя сладкарница. Ние ще бъдем с сестра Лиляна и ще те заведем у братя Янкови. Сега, братя Янкови апартамента им е на улица Шейново срещу родилния дом. Номер 20. За да се иде при тях, долу, където е фабрика Прошек на бира, дето правят, на ъгъла има една голяма сладкарница. Там ще чакам. Най-долу. И седнахме на масата, аз не питам много. Мълча и изпълнява. И като седнахме, той каза, аз си дадах един изпит. Ако тя не закъснее или пък не доди, точка. Точно стрелката беше 6 часа, тя отвори вратата и доди. Тръгнахме нагоре, тя е малко урвеща улица, и се качихме на равното горе. И брат Христо каза: ти имаш връзки с инженера Тодор Михайлов. Още ли се срещаш с него? Ти трябва да престанеш да имаш връзки с този дух. Иначе не мога да гарантирам да те запознае с чистите братя Янкови. Тя Янка Попова. Янка, той като я види, целият трепери, взе да отрича. И никога няма да се срещам с този дух. Влизаме на улица Шейново, запознават се с братя Янкови и години наред тя дружеше с тях. На няколко пъти след заминаването на брат Христо, даже ме поканяха на вечеря в нейния апартамент и т.н. Но тя не издържа думите си. Тя непрекъснато с този Тодор ми ходеше и по планината. Затова аз се затварям и съм подръпвам. Ясно. Без да критикувам. Сега, аз ви казах кои са участвали на този етап. Първият етап е минал. Тоест, ние сме подготвили материала. По-нататък тя... Аз много държа на изпълнение на дадена дума. Сега, по-нататък тя до този материал няма да се добира само аз. Тя си е приключила работа. Но аз ти казвам, кои сме в тази група работили, да не би утре като прочетеш, да кажеш защо не си ми казала, че е участвала и Мария, и Весела Марко, и аз. Нали? Аз ти казвам как са нещата. На този етап тя няма да се допира до тия неща,
само аз с Веса Маркова, която ще ги предпише на пишуща машина, нали, за да може да ги дадеме на ксерос. Фактически аз с Весела Маркова продължаваме работата. Но аз ви го казах това, за да знаете как утре да не кажете защо не си ми казал кои са участвали. Аз обичам чисти работи и точни работи. И няма да сбъркате. Аз поемам отговорността. Сега, понеже четвъртото тефтерче Бог Отец говори на учителя и учителя отговаря на Бог Отец, него не мога да дам. Сега, вие какво се опасявате? От това, че в този текст е във вашата оратория, във вашата песен? Да. Сега, вижте, аз ви обещавам, дайте да го преснемеме, аз ви обещавам този материал там за Бог Отец изобщо няма да влиза. Няма да влиза, аз ви обещавам. Дайте да го преснемеме, сега е времето да се преснеме. Аз ще ви го върна и обещавам ви, след като аз го изкарам, ще ви покажа как сме го направили и ще дойда при вас одобрение. Ще го дадете на Милка Кралева. Сега аз в момента с Милка Кралева не работя в момента, нали? Но аз преди, като го направя, ще дойда и ще ви го покажа как сме го направили. И да видите, че няма там за този разговор между Господ и Бог Отец, го няма този разговор. Защо? Аз искам да бъда чист към вас. И затова момента... Аз имам най-хубавите композиции върху Бог Отец е влизал горе в спалната на учителя в бял млечен облак и му е говорил. Сестра Савка ми каза, че пред прага е била. И учителя отговаря, а всичко това аз го пея. И е композирано събкомпанимент. Никой няма да посегне на този материал, за да го публикува, за да се обезличи вашето. Това ви обещавам. Преди да излезне, аз ще дойда да ви покажа какво сме направили. Преди да излезне. Обещавам ви. Ама вие сега ги искате. Сега ги искам, защото утре да ходя да ги преснема. Да ги преснема. Сега, понеже вчера Дина каза и рускинята, която ме посещава, другата, те са две. Едната е женена за Йосиф Ангелов, акордьора. А другата е математичка, предава математика и е тук също мене. Почти всяка вечер идва до полунощ, до 1 часа седи вечер. Защото през деня е много заета. И тя дойде да ми каже, че другата ми рускиня, певицата, иска да дойдат, но вече 2 съботи и 2 недели не дойдах. Може и хич да не дойдат, не знам. Събота или неделя, защото той същевременно е акордьор на органа в зала България. Освен на пианат. Не само това. Когато правят записи в зала България и всичко е херметически затворено с цялата филхармония, той е седнал на един ъгъл и следи. Ако някой от тоновете на пиан, да кажем, снемат еди коя симфония от Бетовен и същата симфония пак я снемат от друг изпълнител. Най-напред я изсвирва Тамара Янкова, а втория път изсвирва Люба Енчева. И
При двата случая имаме различно изпълнение. Значи и най-съща симфония изпълнена от различни пианисти. Аз в ъгълчето, като чуя, че някой тон от пияното не е чист, натискам едно копче и спира репетирането. А пот тече по гърба ми, защото за да правим тия записи, всичко е затъмнено, да няма никакъв звук отвън. И нервите са много опънати. Аз излизам с мокра риза отвътре. И спира репетицията и се качвам горе, отварям пияното, рояла и чък, оправям тона. А друг пък има турен да следи цигулките в оркестъра. Коя цигулка няма чист тон, пак натиска копчето и спира цялата репетиция. И това трае до полунощ. И аз се връщам капнал, изпотен, защото няма кислород вътре. Тия записи не стават така лесно, както ние после ги слушаме. Искам да кажа, че аз съм... Сега Дина ми каза вчера. Аз ще се обадя по телефона, защото да не бъда в очакване. Понеже той не ми иска пари, аз трябва да сложа една трапеза поне. И аз приготвям събота и неделя, те не додат, а това ми е излишен труд. Разбирате ли? Добре, и какъв е проблема? Аз събота идвам и ви носа... И въпросът е приключен. Сестра, дайте да свършим тази работа. Аз съм ви дошъл за работа. За работа съм ви дошъл. Аз отговарям. Ето, нали, дай да свършим тази работа. Аз съм резервирана към Мария Арсо. Сега, на този етап тя нищо не работи. Исках да кажа коя бехме групата, която съставихме мисли на учителя за молитвите. По-нататък тя с тези неща не работи, аз работя с другата машинописката. Но аз трябваше да ви кажа защо да ви лъжа. Казвам кои са групата. Утре като излезе и като види, че има и нейното име, вие ще се сърдите, че съм ви казал. Нали? Нещата са ясни. Аз движа нещата, тези неща няма да отидат при нея. Тоест аз няма да включа този разговор между Господ, Бог, Отец и така нататък, защото го има във вашата песнопойка, във вашата оратория. Бъдете спокойна. Вижте какво. Идват при мене и ми казват тъй. Сестра Лиляна, ние знаем и какво си правила с учителя, а излизат вари кои си и напечатали, били в музиката на учителя, а пък ние са работали с учителя. Това аз не го приема. Сестра, разбираш ли? Разбирам. Доверете ми се. Доказах ви каква работа свърших, какво съм преснел. Доверете ми се. Доверете ми се. Пред Бога ви казвам, доверете ми се, ще ви докажа. В събота вие ги имате. Няма да бъде изхвърлено вашето име. В този колектив сте вие, защото вие давате най-ценния материал. Така седят нещата. И това ще бъде опоменато там. Тези материали беха предадени лично сестра Савка на Цветана, която ги пази 45 години и сега ги предоставя. С право да се публикуват, но да не се разпространяват на този и онзи, защото са свещени неща. Това ще бъде опоменато. Бъдете спокойни. Те са отговорни неща. Знам, че са отговорни неща. Дай да свършиме, да почнем да вършиме работа с вас.
Вие сте стояли 45 години. Дайте да почнем да работим. Аз съм изпратил за работа. Сега ще ви дам това, дето имам от Савка. Тефтерче, друго не искам. Но разговорите на Бог Отец с учителя са много. Знам, аз само ще ги пресняваме, няма да ги пускаме. Преди да стане, аз ще дойда да ви покажа как сме го извадили на пишущата машина. Ще ви покажа. Аз не смея да го пусна без да го видите вие и да кажете вашето мнение. Аз идвам и ви питам. Сестра, аз не искам да се отрежа... Ама вижте какво. Да се отрежа... Разговори на Бог Отец с учителя не трябва да бъде разпространяван. Нали трябва да го заснеме и да го съхраниме? Дайте да го съхраниме, да го запазиме за следващите поколения. Не трябва да се разпространя. Няма да го разпространявам. Аз искам само да го преснема. То е свещено. Съгласен съм. Да го преснема само и ще ви го върна. Аз го преснемам и ви го извръщам. И край. Няма да се разпространява този разговор. Виждате какво доверие имала сестра Савка. Ами виждам как да няма. И аз... Особено към брат Кръстю. Аз виждам и вашето доверие, което вие ме обгръщате. Как мислите? Знаете ли колко трудно се носи чуждо доверие, когато ти се довери даден човек? Това е много трудно. Това доверие, което е от вас към на мен ми вече тежи. Защото е отговорност, тежи ми. Аз порно бех по-спокоен. Сега съм вече неспокоен, защото е доверие и трябва да свърша и вашата работа, и трябва да свърша и работата на брат Христо. Аз трябва да свърша, друг няма кой да свърши. И това вече ми тежи. Разбирате, на мен ми тежи, защото е отговорност. Така, като воденичен камък седи вече над мене, защото е ангажимент. Вие да не смятате, че е лесно аз да идвам тук всеки път при вас, толкова труд, толкова енергия. Кой ще дойде тук да се занимава с нещо? Оценете това нещо. Никой няма да дойде, защото на тех не им се работи. Виждате ли колко сила и енергия аз давам, за да може да свършим вашата работа. Така. Четирите тефтерчета искам да преснееме и онези писма между брат Христо и Михаил, да ми дадете, и тези писма на Мария до Христо. Това искам. Друго нищо. Всичко ще бъде върнато както трябва. И ако Ама не сега. Добре, айде после, дайте сега четирите тефтерчета поне. А това, което е накъсано писмо на брат Христо, аз мога така да го направя, да го преснееме. Аз ще си играя, ще го сложа под стъкло. Накъсаното. Да. Защото той много нападаше. Сега. Михаил. Сега, аз предлагам, дайте четирите тефтерчета и дайте тия писма между Михаил и Кръстю и уния писма между Мария и това, да ги преснема и ще ви ги върна. И това, което е скъсано, аз ще го направя така, ще го сложа под едно стъкло и ще го подреда и ще го преснявам и ще ви го върна. Добре, ама... Няма нищо страшно, всичко ви се връща. Аз не желая да задържа нищо, защото отгоре ме наблюдават как работя. И ако направя грешка и пропуск, ще ми отрежат пътя между вас. Аз искам да знае кой е зад вас. Как кой е зад? Аз движа нещата. Никой не е зад мене. Аз ги движа 30 години. Никой не е зад мене. Никой. Аз движа нещата. И аз съм свършил работа на всички. А той, който ме е изпратил, кара ме учителя да свърша една работа. Защото аз, когато дойдох преди 20 години, те се занимаваха с съвсем други работи. Те се занимаваха с дановизъм. С? Дановизъм. Да. Те не смятаха, че това трябва да се съхрани слово на учителя, че трябва да се съхрани едикос. Ето аз преди 20 години дойдох при вас и казах, дайте да заснеме вашия глас. Щехме да го имаме на плоча. Вие не пожелахте. Нали? Аз дойдох, сега след 20 години идвам и казвам, дай да работиме. Ние работим, това се заснема. Това се пази 50-60 години. Следващото поколение аз може да не съм жив. Нали? След 20-30 години мога да не бъда жив. Нали? Но тези, които ще дойдат след мен и поемат този архив, ще слушат този запис между мен и вас. Той остава като един архив. Че тези хора са били при учителя, жертвали си живота и така. Ами вие сте жертвали. Аз знаете ли защо ви уважавам?
Ще ви кажа защо ви уважавам много. Защото са ви захлупили 45 години под коритото като пепеляшка и сте държали и сте устояли. И затова ви уважавам много. И затова реших да ви свърша работата. Да им докажа уния, които захлупват с корито, че може някой и да го отхлупи. Затова съм дошъл за тая работа. Да отхлупа коритото. Това е моята цел. А питате кой стои зад мене. Това, който ми е изпратил. Да отхлупа коритото. Затова съм дошъл при вас. Не стои никой зад мене, защото аз заварих абсолютно всички. Те ги няма, те си заминаха. Заминаха си всички, които аз дойдох преди 20 години. Вие сте останали последна, с която аз работя, която е работоспособна да работи. Другите ги няма. Кои са? Крум Въжаров си замина. Борис Николов, той не е работоспособен. Той не е ли добре с здраве? Не е добре с ума си. Артериосклероза. С кои? С артериосклероза. Той не помни хората вече, които идват при него. Така. Силна артериосклероза. Това е възрастта и той е възрастта. Иначе е здрав. Движи се така, лежи, почива така, цял ден така. Той вече е извън строя. Няма ги вече тези приятели. Може би по-възрастниче. Той е възрастен, вече си замина. А Николай по-млад ли е от него? Николай е по-млад, но той е по-съхранен. По-съхранен. И той сега изнася лекции по астрология и така нататък и така нататък. И аз бех този, който отидах при него преди 20 години и казвам, хайде, напиши си опитност. И той знаеш какво ми казваше? Вика, никой не го интересува. Казвам, мен ме интересува. И той ги написа за мен. Айде напиши астрологията, айде напиши това, напиши онова. И почна да работи и сега работи и не можеш да го спреш. Така. Нали? Ама аз го отхлупих. Те се занимаваха съвсем други работи. Съвсем други работи се занимаваха. Те смятаха, че край, вече няма да има условия. Бе, дай свърши, па го предай. И аз бех този, който... И на сестра му Цанка аз съм ми свършил работа. Тоест, аз не се хваля, но понеже ми не питате кой седи зад мене. Зад мене този, който ме е изпратил. Нали? Аз съм независим и работя сам. Виждате ли, че аз работя с вас сам? Аз съм прибрала сега в кухня. Ще го дадеш това, аз ще го сложим и край. И приключваме. Живот, ей! Знам, че е човешкият живот. Сега, това са 4-те. Така, сега тук аз ви имам писмата тук между Михаил, обаче къде беше това скъсаното писмо? Момент. Това ми е паспорта, служи така да не се загуби некъде, че после не може да го открием. Искам да открия това скъсаното писмо, което е било... Чакай да проверим сега тук, дано излезе. Тук да ни е. Сега, аз миналия път го виждах и вие го показахте, че е скъсано писмо на брат Христо и... Чакай да ни е тук. Да видим къде е. Тук го няма. Ето сега, аз чух глас в тефтера, значи, и ето го това нещо, нали? Така. Точно всичко ще ми бъде бъдете спокойно и аз предлагам така, както е това. Ама, като го залепите, залепено ще ми дадете. Бъдете спокойно, всичко ще бъде вред. Аз предлагам... Нали ще ми дадете? Ще ви дам, ще го възстановя. Аз предлагам така, заедно всичко с тефтерчето да го дадете. Така. А чакай, да няма друго нещо. Няма друго нещо, това са... Чакай това може да остане. Това какво му е тук? Тук някаква бележка. Това няма нищо страшно, няма нищо. Добре, пъхнете ги тук. Тук заедно с всичко нека да седи и аз по този начин взимам тефтерчето и така. И ще ви ги върна. Свършихме една голяма работа. Благодаря за съдействието. Това нещо ще отиде вътре. И по този начин ние за днеска приключихме и трябва да ви благодаря много за вашето съдействие. Значи с вас може да се работи. Вижте какво.